Ребека, бързо вдъхнови прическата Лизи. Лизи с нас ли е тази вечер? Казах ясно на хората ти, че няма да си направя пак Лизи. Но Лизи е тук. Не трябва да съдя за кавалера си на бала само защото е в инвалиден стол. Трябва да съдя за него по това какъв е тук вътре. Семейна прегръдка. Спал съм с всички актьори, включително кучето. Цитирам Матю Пейли от приятели. Твърде много информация. И да цитирам Дуейн от какво става. Ей. Цени семейната усмивка дните, когато всички са у дома са преброени. Бъдещето идва скоро. Мама, татко и децата са едно цяло. Любимата ми песен. Извинявай, не се страхувай от смъртта. Всички да имитират китара. Хайде с мен! Използвай перцето. Уха! По-смело! Отлично! Филмът е подготвен за излъчване в Доли Медиа Студио. Преводач Лилия Димитрова. Ролите озвучиха артистите Светлана Смолева, Светослава Симеонова, Здравко Димитров, Цветан Ватев. Тон режисьор Радослав Младенов. Режисьор на дублажа Даниела Горанова.